Де сега ще излезе? Дидо, аре тази седмица за такова. И водница ли? Какво да такова? Това голямото езеро отиваме да чискат, да го дупчиме нещо, да правим някакви глупости, да отиваме да измислиме как да го направим. Къде да го дупчим? Какво ще да правим? Искат от дъното, защото от пастървата се заталачва на дъното. И чистят с такова. И става много мътна водата. Той между другото един за пастървана е питал и ние питахме тези сол за препаратите, дето е срещу това. Не знам дали е същия. И те ни отговориха хората, ма... Да махна тази кофта, че там са ми толкова. Това ще хапна, това ми е от любимите. Много е грозно с